нападателя Руан Крус, а пък отясно Кайл Видял. Друг от претендентите за челните места, поне в началото на смяна на тревното покритие. Трябва да минат доста матчове, за да може новия старши треньор Игор Йовичевич и всички французин да играят с топката. Но пък като си върнаха притежанието на топката. Марти Моран сега. Добре в състава на Септември. Панов играе под наем в новаците в FBet лига. Именно сега търси пас към Агибу Камара. Всичкия плейме в перфектно състояние, но за съжаление, казвам го с съжаление, това Енрик Бон е пратен на наказателното поле на гостите. Справи с отбраната. Фурия успя да отнеме. Моран към Жан-Пьер. Ще разберем това след края на двубоя, когато Игор Йовичевич сподели своите впечатления от срещата. Изтичат. Септември все още удържа резултата. Сон към Рик Джонатан. Трима срещу Рик Джонатан. Пробива на Кайл Видал, но до тук с това нападение на Лудогорец. Жан-Пьер Ди Силва може би ще бъде част от отбраната, тъй като той започна като дясно крило. Тук не говорим, защото Стамбул. Към Кайл Видал. Да, справиха се бранителите на Септември. Дениша Алмейда стига първи до топката. Номер 22 Витиньо с номер 8 Марти Моран.